Привет на всички габари и на всички любители на природата. Реших да направя едно видео, в което да покажа особеностите на българското гъбосъбиране, т.е. гъбарството. И по-точно частта, в която си излязъл да търсиш гъби, но намираш се мънички и решаваш, че не може да ги откъснеш, защото са твърде малки. Тогава какво правим? В случая, след като си знаем маршрута, крием гъбите. Как? С подръчни материали. В случая има какво да се намери. И първата гъбка, която съм е покрил, е от клонки, от боровинка, борови иглички и кутийка от консерва. Искам да наблегна на нея. Мислих си, че е копърка, всъщност извинявам се, мислих си, че така желаната едно време скумрия, но се оказа, че е чуждестранна. Странно. Тези мечки и вълци, които бродят в гората, не знаят какво точно да си купуват. Съмнявам се, че са хора. Това е абсурд. И да се върнем на гъбката. Ето я. Манатарка и до толкова. Оставям на вас да разкостите вида на манатарката и продължаваме към точка Б от нашия път. Признавам се, че докато подготвях видеото, доста време ми беше нужно да открия точно втората, защото гората е красива, уж еднообразна, но човек трябва да има някакви ориентири. И сложих маската, всъщност това не е маската на Терес, трябва да е или на Зорд, или на някой участник от новите епизоди на Междузвездни войни. Всъщност за по-запознатите, това е остатък от кора на дърво, от което са събирали смола преди примерно 30-40 години. Оне гадове, те са събирали. Само гадовете ще са били. И тук вече искам малко да ви затрудня. Къде точно се намира тази втора гъба? Колкото и да гледаме, нещо като ориентир, хращи, камъче или шишарка. Добре, няма повече да ви затруднявам. Борче, изсъхнал. Опа! И добре, ами къде? Ми хубаво да ама тя излезе, че ни порасна гъбката. Остана си мъничка. Но още е здрава и смятам отново да остане тук. За сега. Продължаваме към третата гъбка, но одеве попаднах на още един интересен артефакт от една отминала епоха. Също за хората от преди много години. Може би е познато това, може би не е. Само предполагам, че е кутийка от халва. И отново ще набедя лошите вълци и гладните мечки, че са си изхвърли букука на неопределено за това място. Глоба 14 000 лева. Деноминирани. Продължаваме. Както казваше и все още казва големия боксер Кобрат Пулев, на който съвсем искрено симпатизирам и се радвам на победите. Третата гъба. Къде? Някой предполага ли? Някакви предположения. Тук е някъде. За съжаление, камерата е твърде ограничителна и затова си имаме по две очи. Няма да я мъча повече.
тук някъде се намира. 2 шишарки, малко тревичка откъсната. Хоп. И още една манатарчица. Скромничка, но става. За съжаление в природата има и моменти, в които минават коли, но не се управляват от мечки и вълци. Ако някой може да чуе малка дневна музика от птички. Докато вървим към четвъртата последна гъбка, искам да ви кажа, мястото се намира някъде над 1000 метра на кръстопътя между Гърция, Сърбия, Румъния и Черно море. Но няма да ви кажа, че се намира между Батак и Доспат. Също така обещавам да не ви говоря за готвене на гъби, защото има и по-добри готвачи. Докато вървях и газих тревата, открих един чудесен артефакт от една по-близка епоха, подметка на хубава обувка. Но най-вероятно лошия вълк, който е загубил, е бил еднокрак, защото е само една. И тя е на фирмата Карсон. Понеже много обичам английски език и го възхвалявам като най-хубавия, елементарния, най-вероятно някой Карсон е бил син на кола. Защо? Защото ние казваме син е майчин, а те най-вероятно са му казвали син е автомобилен. Естествена кожа, добра подметка, чудесна реклама, защото още държи. Нека да оставим да се смеси с местното население. Да не я закачиме, вече е в микрофлората и фауната. И това е. Няма да ви мъча. Някъде около това е остатък, този остатък от дърво. Това е останало дръвче, което отново е рязано от лоши животни. Тревичка, клонче, гъбка. Обичаме гъбките. Да им се любуваме и да ги хапваме. Като за край искам да ви покажа една хубава полянка с жълт кантарион, тревички и разни други билчици и малко гъбки, които съм набрал. Няма да ви казвам какви са, защото така и баба знае. Приятели на Сука, моля ви, пазете природата, защото тя е наша майка.